Welcome, please. Hello. Hello, nice to see you. Welcome to the stage. The microphone is yours. Please explain your place. Chios. Okay. Please. Thank you. Hello everybody. My name is Kostakis Georgios. I'm the Vice Mayor of Tourism of the municipality of Chios. Thank you very much for being here. Chios is an island of North Aegean. It's next to Samos and Mytilene. It's next to Cesme, Turkey. You can approach it neither by plane or by boat from direct flight from Athens or Thessaloniki. It's the fifth biggest in Greece. We have 55,000 citizens. 55,000. Yeah, it's an amazing island because it has more than 92 mapped beaches, all of them with blue crystal waters. We have 64 villages. And of course, Chios is the birthplace of Homer, is the birthplace of Mastika, that beautiful and precious deer, the mastic tree. Can I? Yes. Okay, thank you. Александра е тук, тя от тук ще поеме вече на гръцки. Вече съм тук, извинете, че Да, аз ще преведа до момента какво каза нашия гост. Каза, че живеят около 55 000 човека в тая област, която е северна, близко е до Турция, имат излаз на море, имат много продукти, имат 64 village, 64 села, населени места в този регион. Όπως είπαμε, ναι, έχει 64 χωριά, έχει πάρα πολλά χωριά μεσογειακά, έχει τον κάπο της Χίου που είναι επηρεασμένος από την Ιταλία, τους Γεροβέζους. Както вече казахме, Хиос има 64 населени места, повечето от които са приказно красиви. Има много силно влияние на италианската култура. Η παράδοση και τα έθιμα της Χίου είναι πάρα πολλά. Το πολύ βασικό είναι ότι μπορείς να επισκεφτείς το νησί όλες τις ώρες του χρόνου. Είναι 4 νησιά σε ένα και μπορείς να κάνεις πράγματα από το χειμώνα μέχρι το καλοκαίρι. Остров Хиос не е само подходящ за летен туризъм. Каниме ви всичките 4 сезона да посетите нашия остров, защото в него може да се забавлявате и да почивате и през зимата, и през пролетта, и през лятото. И през есента, разбира се. Богат е на култура, на природа и традиции. Както казахме, остров Хиос е световно известен със своята мастика, мастик. Това дърво, което расте само на този остров. Много години са се опитвали да пренесат това дърво на други места, но никъде не е могло даже да започне да расте в височина, само на този остров. Γεια σας αγαπημένοι. Πάρα πολύ. Добре дошли в Хиос и от мен. Аз съм представител на отдела по туризъм на община Хиос. Много се радваме, че днес сме с вас, за да разкажем за нашето кулинарно наследство. Θα συνεχίσω πάλι με γεύσεις Χίου, με το μοναδικό μας μανταρίνι που είναι το πιο ξεχωριστό στην Ελλάδα, το μανταρίνι Χίου. Освен дървото мастиха и тази смола, която е световно известна, Хиос е много добър производител на мандарини. Θα συνεχίσω με ένα προϊόν που εσείς εδώ στην Βουλγαρία αγαπάτε πάρα πολύ, είναι το τριαντάφυλλο. Може да ви звучи чудно, но в Хиос също така се отглеждат рози. Επίσης έχουμε και τα σίκα, που κάνουμε τις παστελακές ή τη σούμα. Също така имаме и смокините, от които се прави сума и
Това е един специален вид обработване на смокините, изсушават се по специален начин и се сервират най-вече за закуски. Θα συνεχίσω για τα μοναδικά μας κρασιά και το μοναδικό μας προϊόν, το ούζου. Έχουμε αρκετές επικοινωνίες ούζου. Разбира се, трябва да обърнем особено внимание на нашите винарни, на нашите винопроизводители и разбира се, узото. Και να πάω και στις τροφές, έχουμε μοναδικά, η κουζίνα μας είναι προσανατολισμένη και στη θάλασσα και στα πρόβατα και στην Βασίλεια και έχουμε ιδιαίτερα χιώτικα σμαλικά που εμείς τα ονομάζουμε χερίσια. Είναι μια μοναδική δικιά μας κληρονομιά, ο τρόπος παρασκευή του. Бих искал да се спра и на местните продукти. Имаме много добро качество месо. Също така и продукти от макаронени изделия. Най-специфичното от тях се нарича хересия. А какво представлява? Наименованието идва от това, че се търкат с ръце и се подава формата. Хери на гръцки значи ръка, оттам произлиза наименованието хересия. А на италиански е струци прици. Lei sta in struzzi, sta ιταλικά είναι στρούτσι πρίτσι. Και σας αναμένουμε στο νησί της μαστίχας και όλων των άλλων όμορφων προϊόντων μας να έρθετε στις Βουλγαροί φίλοι μας, να τα γευτείτε στα εστιατόρια μας και στην κοινωνία μας. Искаме още веднъж от сърце да ви поканим на нашия остров. Всички наши български приятели с нетърпение очакваме да вкусите от нашето кулинарно богатство, да се насладите на нашата история и на нашата природа. Много ви благодарим, че сте тук. И ние благодарим. Много ви благодарим още веднъж. Аз разкъсах една мандарина просто за да усетя аромата и да видя вътре текстурата. Lei evo Anik piti smia ena mandarini, ja na to miriso, ki na to posi na pomesa. Chef Stelios, how do you think? It's good? Това арома είναι καταπληκτικό. Сега, ако дойдете в Химск утре, ще можете да се насладите на пресни портокали, защото сега е сезонно. Και παλεύω преди години мандарин е бил номер едно продукт, който се изнася от Хилс. Последните години, за съжаление, малко е спрягнало това производство, този износ и островът цяло и производители и община се борят да бъде възстановено това име. Ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους ΣΕΦ που κάνανε την τιμή και φτιάξανε πάρα πολύ ωραίες δημιουργικές δημιουργίες και θα ήθελα εδώ να τις παρουσιάσουμε μαζί στο πολύ φιλόφιλο σημείο στη София. Благодарим още веднъж и на нашите домакини, също така и на нашите шефове от страна на Гърция, които с тяхната фантазия и сръчни ръце са приготвили тези продукти, тези интересни рецепти, които сега ще представя. Шеф Тингас иска да каже от своя страна, че няма качествени продукти, че няма качествени ръце, няма добри ръце, ако няма качествени продукти. Точно. Και εγώ για την συνεργασία, αυτά μέτρα είναι πάρα πολύ ευχαριστούμε για όλη τη βοήθεια, πάρα πολύ που είμαστε εδώ. Είσαι και πιο ευπρόσδεκτοι, καλούμε όλους να είμαστε στο συνεργείο και υπόσχομαι ότι αν έχετε μια φορά. Благодаря ви лично за помощта, която съм оказал по организацията и превода. И казва, че всеки човек, който веднъж посети Хилс, винаги се връща за втори и за трети път. Затова дела. Айдете в Хилс, има доста интересни неща. Дали някой от вас е посещавал в Хилс и знае, че там има чудесни места, които може да види? Не сме споменали за населеното място с най-много капитани. Хилс
Жители на този остров са на кораби, капитани и работещ персонал в цял свят. Пътуват из целия свят. Има, например, да видите села, които са изградени напълно и само от камък. Ξέρεις ότι έχουμε ένα ιδιαίτερο ρυθμό στα σπίτια με τσιγάρισμα κτλ. Εάν δεν τα δεις από κοντά, δεν θα πιστεύεις. Ако не видиме сами всички тези произведения на природа и изкуството, няма да повярваме на това, което ни разказва. Σίγουρα όσο χρόνο και να έχεις, δεν θα σου φτάσει ο χρόνος. С колкото време да разполагаш, няма да успееш да видиш всички красоти, като само този микрофон. Ευχαριστούμε που καρδιά στέλνετε εδώ τόσο ωραία λόγια που σαν πρεσβευτής που βγαίνει στοιχείο δείξης στη ζωή. Ευχαριστούμε. Αγαπάω Χίο. Благодаря на шеф Динкас за това, че по такъв приятен и сърдечен начин представя техния. Και να σημειώσουμε ότι είναι από τους πιο φιλόξενους νησιώτικους κατοίκους. И говориме за Средиземноморие. Пак. Заслужава си да дойдете и да се видите сами. Okay, Chef Stelios, Просто и си it's your time, it's coming. Това е крем направен от гриз с вкус пудра от мандарин и, разбира се, мастиха от остров Хиос, която след това заповядайте да опитате. Εδώ έχουμε επιλεγεί για πείραμα. Втората ни рецепта е с свинско филе. Αλλά το μυστικό είναι εδώ. На първи поглед изглежда обикновено свинско месо, но тайната се крие в тази тежа, която държа в ръце. Είναι μια τσάρτα σοκολάτα. Това е сос направен от шоколад, Η οποία έχει μέσα γλυκό μανταρίνι. която вътре има сладко от мандарини Και φυσικά πάλι и, μαστίχα. разбира се, пак мастиха от Хиос. Γιατί είμαστε περήφανοι για τη μαστίχα μας. Защото сме щастливи, че имаме мастиха. Единствен и световен. Сега ще сервираме по подобаващ начин нашето свинско. Пудра. И ставяме още една съставка магическа. Това е пудра от мандарин. Пудра от мандарин, доста интересен. Първи път се срещам с него. Ναι, ότι είναι πολύ ενδιαφέρον προϊόν και πρώτη φορά το βλέπουμε στην Bulγαρία. Είναι φανταστικό προϊόν που δίνει από χρώμα και άρωμα. Това е чудесен продукт, защото дава и цвят, и вкус, и аромат. Και το πιο ενδιαφέρον προϊόν И още едно най-добро. Добавяме и от пудра, от εδώ мастика. έχουμε στοιχείο σε όλα τα αρώματά της. В това бутанче, в тази опаковка е заключен целият аромат на остров Хиос. Και φυσικά η Χίος δεν είναι μόνο γεύσεις, είναι και άνθρωποι. И, както вече много пъти ви повтаряме, Хиос не е само природа и вкусове, Хиос са неговите жители, неговите хора. Και δεν αξίζει ένα κόμμα να το βλέπεις μόνο στα τοπία, И в никакъв случай не трябва да възприемаме едно населено място или една дестинация като просто град или село в природа και φυσικά σαν γεύση, или като вкус. αλλά θα πρέπει να το δεις και σαν τρόπους να το φωνάζεις. Трябва да възприемаме място, което посещаваме като съвкупност на всички тези съставни елементи, но най-вече с главна роля, която играят местните жители, неговите хора. Γιατί η Χίος είναι κουλτούρα. Защото Хиос и неговите хора са носители на култура. Έχουμε και ένα ακόμα ιδιαίτερο προϊόν που πάρουμε και Сега λίγο ще Μακεδονία. преминем към третата наша рецепта, където сме съвместили остров Хиос и регион Централна Македония на Гърция. Να μας συγχωρέσετε, αγαπητοί μου χιώτες, Моля да ме извините, скъпи жители на остров Хиос, но с вълшебната
мисъл и ръце на нашия представител от Серес, майстор на Богатца, която видяхме преди малко, сме се единили. Έφτιαξα ένα νέο προϊόν, Богатцата Essence από с вкус и аромат на Хилс. Това се прави за първи ιδιαίτερα път. δυνατή και θα σας αρέσει, πιστεύω θα έπρεπε να το καθιερώσετε περιοχή σας. Το έχετε ήδη. Ήρθαμε δεύτερη, αλλά δεν πειράζει. Надяваме се, че ще го приемете и ще ви хареса. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να δοκιμάσει ο κόσμος. Мисля, че в този момент трябва да опитаме първо нашия любим водещ, Να πάρει κάποια ενημερωτικά, ώστε να δει κάποιες εικόνες που είναι πολύ λίγες με πραγματικό. също така на предните маси, след като опитате от местните продукти и улицата на остров Хилс, ви каним да вземете от рекламните материали, където по-подробно може да се запознаете с природата, историята, културата и кулинарията на нашия остров. Аз се запознах с една мандарина. Едно доста бъркано карано. Изчезна. Άμα το κόψουμε ψηλά, Изчезна. άδειο. Магия. Άδειο μέσα, αλλά γεμάτο στην ψυχή. Казва, че вече е празно отвън, но е в тебе. Пренесъл се душата на Хилс в тебе. Вече съм с 3% на остров Хилс. Трирате се като иде Хилс. Το στομάχι με την καρδιά. Казва, че стомаха на човека е много близо до сърцето и затова през цялото време си говорят и си контактуват стомаха и сърцето. Επομένως, θα πρέπει να επισκεφτείς αυτό. Това значи, че задължително трябва да дойдеш в Хилс, Να μας δείξεις την βουλγάρικη κουλτούρα και да ни покажеш нещо българско на земята на Хилс, να δούμε αν μπορείς να διαχειριστείς οικείο. да видим дали тук можеш да приготвиш нещо твое с продуктите на Хилс. Είναι πρόκληση. Винаги. Споделено предизвикателство. Και σε αυτό το σημείο σας κάνω επίσημη πρόσκληση με την πρώτη ευκαιρία του μέλους του Σαχίου για να έρθετε στο νησί μας και να συνεχίσω και να πω η κουζίνα και η μαγειρική είναι παντρέματα πολύ ωραία και σοφά. Παντρέψαμε τον πρώτο τους και με τον πρώτο των ξερών σε ένα πολύ όμορφο και γευστικό αποτέλεσμα. Μπράβο Στέλιο. Εγώ νομίζω ότι τα μπράβο στον κύριο Πόδος είναι αυτή η ιδέα. Τα Първо, μπράβο σε όλη την ομάδα φυσικά. първо благодаря още веднъж за идеята на шеф Дингас и неговия отбор за това да се представят вкусовете на Хилс и на Серес в тази Богатца. И най-важното, че официално от община Хилс сте поканени да ги посетите и да вкусите от всички техни. Задължително ще посетим Хилс, съдейки по мандарина, когато беше адски вкусна. Сигурно това е то. На паро тяла мандарина. Το 30% θα γίνει 6. Сега 30% ще станат 6. О май гот. О май гот. Не, мои гръцки приятели нон-стоп ми дават да ям. Аз хора, после една седмица трябва да съм на рестоварващ режим. И да стоим с нехмета извод, но това време е вземата на микрофона. Но за сметка на това е суп, е много вкусно. И да катапристи гол. Божествено. Στοιχείο που θα έρθει θα φύγει στην γλώσσα. Ако дойдеш в Хилс, след това ще си тръгнеш с двойни кила. Има. Στοιχείο πάνω έχουμε το πάμε δύο Защото в Хилс много добре хранят хората. Λοιπόν, εγώ να πάρω σαν ότι αυτό που δοκιμάζω είναι υπέροχο και κοιτάξτε τι σημαίνει. Όποτε βγαίνω εκτός Χίου, περνάω πάρα πολύ ωραία με τη δουλειά, αλλά μου λείπει το νησί ταυτόχρονα και αυτό που έχω δοκιμάσει τώρα είναι σαν να είμαι στο Χίο. Αυτό πάρα πολύ. Благодарим много специално и на шеф Дингас и на вас, защото този момент е на работа. Той е посланник на своя остров в чужбина. Родният дом и място го липсват, но с всяко чувстване от тези рецепти се чувствам като вкъщи. И аз се чувствам на острова с този вкус на Εγώ мандарин. έχω филм. Θα έρθει και διαδόσεις να το δούμε. Очаквате за още повече Хилс, още повече. Ще
ще имате кулинарни изненади от моя страна в Хилс. От сега почвам да мисля рецепти с мандарини, с мастика. Dakle sme masticom e mandarinata pronunciasse sasvim. Είναι φανταστικά υλικά. Продуктите наистина са чудесни и много високо качество. И ще направим много висок качество. Това е с голямо удоволствие. Имаме покана, идваме. Имаме покана, така че ще представим достойно България в Коврица, разбира се. Аз съм шеф на Киев и с естествено шеф Стелев ще бъде за мен, защото трябва някой да ми превежда. Той ми е дясната ръка в Гърция. Thank you.